Добре дошли в поредното видеоревю на Клуб S1. Днес ще ви представим новото Renault Clio. Renault Clio е изключителен модел. Това е най-популярният френски автомобил, който е продаван някога. Над 16 милиона броя от него са били закупени от различни клиенти в света в продължение на повече от 30 години. Първата генерация на Renault Clio се появи през далечната 1990 година. Сега виждаме следващото поколение, едно развитие на четвъртото поколение на модела, пета генерация на Renault Clio, с много промени в техниката, с много изменения в дизайна. Французите следят много внимателно развитието на пазара през всичките тези години и Clio е в някаква степен продукт на вниманието, което те имат към детайла, към популярността на един и друг тип модели, които те реализират на пазара. Ако първата генерация Clio бе насочила своето внимание към клиентите, които купуват бензинови автомобили, защото тогава 77% от продажбите бяха именно на такива автомобили, бяха предложили три различни бензинови варианта на Clio. Сега вече моделът е предложен в една много по-широка гама. Да, отново има бензинови двигатели на разположение, има и един дизелов двигател с 100 конски сили, но може би най-важният модел от всички е този, който ние имаме днес за тест. Един оригинален хибрид на компанията, който има невероятно добри характеристики. Новото Clio носи характерните модерни черти на компанията Renault като цяло и френския финес едновременно. Модел е с напълно различна радиаторна решетка. Тя е с шахматни елементи, които имат различна конфигурация в близост до емблемата и в развитието на решетката към фаровете. Самите фарове са съвсем различни. Те са LED, изключително модерна технология. Има много специфични елементи, освен Full LED светлините с новия светлинен подпис на Renault. Има оформление на спойлера и на елементите около спойлера по същия елегантен пикселизиран начин, който дава една съвсем различна, по-модерна визия в крайна сметка на цялата гама. Задната част не е толкова много различаваща се от предходната версия, но все пак също има много елементи, различен спойлер, оформление на надписите и на светлините по един съвсем нов, модерен начин, който отличава веднага гамата. Ние имаме за тест най-високото изпълнение в гамата Esprit Alpine. Съвсем не случайно се търси връзка с спортния бранд в групата Renault, защото Clio и в миналото и сега винаги имало една принадлежност към по-спортно ориентираните горещи хечбеци, както обичаме да ги наричаме. При версията Alpine веднага правят впечатление изключително много важни и различни от останалата гама детайли. Например, капачките на 17-инчовите джанти. Самите джанти са много оригинално конструирани. Има и версии с 16-инча. Но това, което имаме ние за тест, наистина е топ в гамата на цялото ново поколение Clio. Дребни елементи наглед, но придаващи наистина едно различно ниво и една принадлежност към спортните автомобили в групата Renault. Самите баджове, които от двете страни на корпуса дават тази наистина много пряка връзка с спортните автомобили Alpine. Разглеждайки тези важни елементи в дизайна, няма как да не обърнем внимание на напълно новото лого и някои други интересни решения, като например джанти с така наречените ефекти диамант, които също се предлагат в различните моделни версии на новото поколение Clio. Като външни размери, новото Clio няма разлика с предходната генерация. Запазва ревниво своята позиция в B-сегмента и своята принадлежност към спортно ориентираните хетчбек модели. И за това, примерно, свидетелство оформлението на дръжките на задните врати в така затворената задна колона.
Споменатата спортна визия се подчертава от големия спойлер и тези много характерни за него LED светлини под основните. Когато говорим за това, че в Рено внимателно наблюдават развитието на пазара и предлагат различни версии в гамата на Clio, непременно трябва да споменем факта, че Clio в настоящата си генерация, в това ново поколение, се предлага в три нива на оборудване. Evolution, Techno и Esprit Alpine, точно това, което ние имаме за тест в днешния ден. И разбира се, с различните двигатели, ценовите нива са различни. Онова, което трябва непременно да споменем, е, че гамата започва с цени от 31 990 лева за бензиновия трицилиндров двигател с 65 конски сили мощност. Следващия вариант с 90 конски сили мощност, турбодвигател, 90 конски сили мощност, също бензинов, 36 390 лева. 40 490 лева е дизеловата версия 1.6 с 100 конски сили и хибридните варианти, които мисля, че предизвикват в момента най-голям интерес, са с трите нива на оборудване, Evolution Techno и Esprit Alpine, от 46 990 до 54 990 версията, която ние имаме за тест. Говорейки за разнообразието от начини на задвижване на новото поколение Clio, споменаваме двата бензинови двигателя, еднолитрови с 65 конски сили и 90 конски сили, с различни характеристики. Трябва да отбележим факта, че втория двигател с 90 конски сили може да работи с пропан-бутан. Това удължава изключително много пробега, който бихме могли да направим с новото поколение Clio, защото работи на бензин, пропан-бутан, когато и двата резервуара са заредени, пробега наистина се удължава изключително много. Дизеловата версия с 100 конски сили, доста по-голям двигател като обем, също с добри характеристики, 260 Нм въртящия момент, нивата на вредни емисии са доста ниски. Но най-важният безспорно е двигателя с 145 конски сили, хибридната версия, на която ние имаме възможност да се насладим по време на нашия тест. Защото това е изключително интересен автомобил с изключително интересна задвижваща система. Окей, бензиновият двигател е сравнително познат, макар че е от последно поколение с променени инжектори, с доста изменена технология, така че да бъде максимално ефективен. Към него обаче са свързани още два електродвигателя, по-скоро един класически електродвигател с 36 кВт и стартер генератор с 18 кВт. Сърцето на хибридната задвижваща система на Clio, а и на останалите подобни варианти при Renault, е особено интересно изградената скоростна кутия, която те имат. Тя е на Никола Фремо, 4-степенна механична, с един допълнителен мотор, който е свързан с електродвигателя и с две допълнителни предавки. Интересното при работата на тази трансмисия, възможността да бъде пренасена енергията по различен начин, чрез предавки, които са с срещуположно разположени зъбни колела и зацепването им става точно както в Формула 1. Изобщо, технологиите от Формула 1 се използват много широко при изграждането на тази хибридна технология, която има в автомобилите на Renault, защото предавките се сменят изключително бързо за части от секундата и автомобилът може да работи като сериен хибрид, като електродвигателя задвижва колелата, а двигателя с вътрешно горене зарежда батерията. Или като паралелен хибрид, когато и двата двигателя задвижват директно колелата. Нещо, което наистина е научено в опита, който компанията има в Формула 1. Изключителната оригиналност на тази разработка е свързана с възможността с една сравнително не толкова скъпа система да бъде постигнат изключително добър ефект. Много ефективна работа и сравнително добра динамика. Казвам сравнително добра динамика, защото честно казано, лично аз бих искал повече от Clio. 145 конски сили от 0 до 100, 9,3 к
Клио в миналото са имали много по-силни, много по-динамични модели. Вероятно и нещо подобно ще се появи в бъдеще, но за сега това е по-скоро насочено към очакването на публиката, за която говорихме преди малко при представянето на модела, за това да има един такъв напълно така модерен електрически автомобил, който в 80% от пробега си в града да работи само на ток. Батерията най-голяма, 1,2 кВт-часа е, но в крайна сметка начинът по който се трансформира тока и след това се връща към задвижването също е много-много интересен. Когато споменаваме, че в Renault са преценили изключително добре позиционирането на модела и неговата екологична насоченост, това се касае не само до задвижващата система, но до цялостното изграждане на салона в това число, защото в салона огромна част от материалите са произведени от супер авангардни текстилни нишки, специално разработени в различни лаборатории. Част от тъканите са изградени от преработени пластмасови бутилки. В различно съотношение, в различен процент, буквално всяка една тапицерия има подобен произход. Важно е да се отбележи, че в салона не се използва кожа, естествена кожа, по никакъв начин. В същото време имаме един изключително уютен, подчертано спортен интериор, в който забелязваме отново елементите, които наблюдавахме и при анализа на външните форми, свързани с връзката, която има между Clio и Alpine. Примерно ръба на коланите отцветен в синьо, елегантно френско знаме има в дясно до мястото на пътника, до шофьора. Педалите са с алуминиево покритие, самия волан е оформен по подобен начин. Конците, с които е така покрита неговата повърхност, също са с синьо цветяване, с бял конец и червен конец. Седалките са изработени по същия начин. Самите седалки, впрочем, са изключително удобни и тогава, когато опитваме по-динамично да караме колата, има тази странична подпора на тялото, която е важна при подобен тип по-агресивно каране. Моделът се предлага с 9 нови цвята и тъй като наистина говорим за един екологично ориентиран продукт, при уедисването, изобщо при производството се използва много по-малко количество вода, много по-малко вредни материали и се отделят по-малко вредни емисии. Пространството на задните седалки е достатъчно, не бих казал, че е изобилно, но в крайна сметка говорим за автомобил в B-сегмента. Има място за сравнително добро пътуване на възрастни хора, може би по-скоро са удобни за деца, но пък недостатък в тази връзка е примерно липсата на USB изходи, които са важни тогава, когато имате деца на задните седалки, а те се забавляват с електронни устройства в ръцете. Багажника като обем не се различава значително от това, което имаше в предходното поколение. Специално нашата версия с хибридното задвижване, с допълнително намален обем заради наличието на тази специфика в изграждането на задвижването. Въпреки това багажният обем съвсем не е твърде малък, достатъчен за пренасяне на продукти от пазаруване или багаж за сравнително по-кратко пътуване все пак на едно по-младо семейство. Що се отнася до оборудването, автомобил е изключително добре обзаведен. Над 20 програми има за подпомагане на управлението. Пред мен има 7-инчов информационен панел, на който следя доста внимателно трансформацията на енергията. В момента, например, от двигателя с вътрешно огорение се задвижват както колелата, така се и запълва енергията в батерията. Преди малко при движението само в града, колата работеше единствено на ток. В дясно е централният панел, 10-инчов. EasyLink е една позната система в крайна сметка на групата Renault с възможности за избиране на доста голяма част от параметрите в автомобила. Следене, разбира се, на движението ни по избрания път от навигационната система. А под основния панел са много така класически бутони, от които мога да включа погрева на седалките, движение само на ток, различен тип, други
функции, които пряко се управляват от тях, и под тези бутони се намират пък три доста големи превключвателя, с които контролирам климатичната инсталация в салона. Класическа подредба, много ясна, много бързо се намира всичко това, което човек търси, автоматичната предавателна кутия и така доста приятно оформена централна конзола с така амбиантно осветление. Това, което трябва да се отбележи също, че макар и в така компактния клас, автомобил разполага с камера с 360 градусов поглед около предметите, които се намират около него, и в същото време старт-стоп система, например, добър круиз контрол, помагат много при движението в задръствания, например, защото автомобил спира буквално на определеното разстояние пред предния и след това стартира отново. Любопитен съм да усетя пътното поведение в новото поколение Clio, и така с радост бих могъл да споделя, че моделът остава много повратлив, много лек, приятен за каране, послушен при движението на волана и действително едно удоволствие да се управлява. Рено ревниво пази своя интерес към спортните хетчбек автомобили. Ако те ще ви липсват, може да коментирате тази тема под това видео. Може да видите и останалите, които сме направили. Не забравяйте да се абонирате за канала ни в YouTube. И до скоро!